приятели! Добре дошли в Звезден прах. Здравейте отново. Така, нещо необичайно. Какво е това там? Не знам. Кой знае какво е? Ще го вземем. Добре, хора, не знам тук къде съм. Подгони ме някакво момиче! Подгони ме! Хора, подгони ме някакво момиче! Подгони ме! Майко! Подгони ме, хора! Добре, хора, тона за телепортиране.